края на ваканцията страната пред грипна епидемия. Стара Загора стана първият град, където епидемия беше обявена. Голям е броят на заболелите и в Видин, Габрово, Пловдив, Пазарджик, Ямбол и Сливен. Повече от половината болни у нас са с щама Калифорния, по-познат като свински грип. Другите два щама, които основно ни разболяват, са Виктория и Швейцария. Още данни за разпространението на епидемията сега от Яна Николова. Добър вечер. Оказва се естествено, че не сме само ние. Всяка година по света от грип се разболяват между 5 и 10% от възрастните. Виждате, и до една трета от децата. Всъщност важно е да се лекуваме на време, защото в противен случай можем да се озовем и в тази част на статистиката. Ето, можете да видите сега, между 3 и 5 милиона пациенти всъщност развиват сериозни осложнения след грип. За съжаление, част от тези случаи завършват фатално, защото всяка година на планетата между 250 хиляди и 500 хиляди души загиват следствие на осложнения при грип. Какъв е рискът кашлицата и температурата да преминат в опасни за живота ни състояния? Разказваме с оператора Десислав Митов. Още искаш ли? В Стара Загора все повече хора са така. А в София епидемия още няма, но всеки трети клиент в аптеката идва с симптоми на грип. И ако не искат работният им ден да приключи в леглото с температура, и фармацевтите взимат мерки. Като дойде сезона на грипа, като дойдат хора и почват да кихат и кашат повече, по-добре да се предпазим, отколкото да после ни да прибегнем към лекари и към медикаменти. Симптомите – висока температура, кашлица, болки в гърлото и мускулите. Затова в тези дни Евгения носи предпазна маска. Купуват ги и доста други хора. Доста се търсят вече. А най-уязвими са децата с по-слаб имунитет. Друго любимо място на вирусите – детските градини и училищата, които в понеделник отново отварят врати за децата. Столичното Седмо СОУ е в пълна готовност да посрещне учениците след ваканцията. А когато грипът чука на вратата, броят на болните ученици се проверява всяка сутрин. И ако те са над 30%, следва грипна ваканция. Не трябва да се всява паника. Родителите спокойно да пускат децата си на училище, ако има проблем, естествено да ги задържат вкъщи. До сега ваканция заради грип тук не е имало. За съжаление, на по-големите ученици, които за да удължат почивката, честичко гледат да се разболеят, но само на хартия. Трябва да знаят, че ние знаем кои бележки са фалшивите и наречи и такъв, не, че няма да им мине номер категорично. Какъв е рискът да се разболеем и грипът да премине в осложнение? Изчисляваме с професор Тодор Кантарджиев. Според него, ако 100 000 души се заразят с грипен вирус, температура и болестни прояви ще имат едва 25 000. На 4-ма заразени, които правят имунен отговор, боледува само един. Опасните осложнения са единични случаи, твърди професор Кантарджиев. Двама или трима от тези 25 000 могат да развият тежък енцефалит или възпаление на мозъка, а десетина така наречената хеморагична или кървава пневмония. И двете състояния се развиват в рамките на часове. Първия ден е решаващ, трябва да се търси медицинска помощ. По-често се случва грипът да премине в бактериална пневмония. Основният ти признак е по-тежката и мъчителна кашлица, а от нашите 25 000 болни до нея могат да стигнат една пета. Се лекува с антибиотици и слава Богу, че има антибиотици. Затова специалистите съветват, не трябва да подценяваме грипа и неговите осложнения, но и не трябва да се поддаваме на паниката.